Хайде да отваряме всички подаръци от събитието на Юсерин. Останете до края на видеото, за да видите огромната изненада. А сега хайде да започваме. Турбичките бяха повече, но ги събрах на едно място, за да спестя малко от тях. Така че хайде да започваме. Първото нещо, което успях да си спечеля, защото отговарих на един въпрос по време на събитието, беше ето тази слънцезащита 50 фактор за тяло. Тази версия на слънцезащитата съхне бързо, не лепне и е изключително висок фактор 50. Следващия продукт, който успях да се спечеля, е този хидратиращ спрей, който освен че хидратира, освежава и успокоява кожата. В предни видеа съм ви говорил за него, изключително добър е, особено за лятото и между другото действа изключително освежаващо, когато си го напръскате върху лицето. И последното нещо от тази турбичка всъщност е ето тази бандана, която е за коса. Аз коса нямам, така че това вероятно ще отиде в някой giveaway. Продължаваме с следващата турбичка, като вече виждате какво се подава от нея. И да, това е огромна плажна кърпа. Продължаваме с третата турбичка, като в нея се крият два продукта. Първия от които е ето този Hyaluronic Filler серум за лице с хиалуронова киселина, който има за цел да успокои кожата и дълбока хидратация. Пише, че запазва хидратацията в кожата. Аз все още не съм го тествал, но за лятото ще го пробвам и ще ви споделя впечатление дали е достатъчно лек и как работи. Следващия продукт, който се крие в тази турбичка, това е тяхната слънцезащита Hydro Photo Perfect, която всъщност е формулирана с хиалуронова киселина и е подходяща за хора, които имат суха кожа, тъй като доставя нежна хидратация, отново е с изключително лека текстура. Имах възможност да я тествам по време на събитието върху ръката си, попи изключително бързо и остави зоната, в която намазах слънцезащитата, много добре хидратирана, така че може и на нея да й дам шанс, но за сега All Control слънцезащитата знаете, че ми остава фаворит. И тъй като всички тези подаръци не бяха достатъчни, когато си тръгвахме Юсерин, ни дадоха по още един подарък. Не мисля, че продуктът, който ще видите тук, ще е изненада, но това е тяхната All Control слънцезащита, която знаете на мен ми е изключително голям фаворит, особено за летните месеци, когато кожата ми е малко по-млъзнееща и имам нужда от продукт, който да регулира това омазняване и същевременно да доставя висока слънцезащита. Формулата е разработена толкова добре, в състава и няма никакви парфюми, попива бързо, няма никакви аромати и е подходяща дори като база за грим. Също нещо, което не бях видял в тази турбичка са ето тези много сладки стикерчета. И не на последно място, благодаря изключително много на Юсерин за това, че винаги се грижат за това ние да се забавляваме и техните събития буквално не се забравят и се говори за тях с месеци. И не на последно място, както ви казах в началото на видеото, ще има изненада в края. Сега имам въпрос към вас. Искате ли да пусна един огромен giveaway? Оставете коментар с думичката giveaway и така ще разбера колко от вас всъщност са останали до края на видеото и колко имате интерес към него. И до скоро!